Здравейте хора, аз съм Станчо GH и това ми е първия клип в YouTube, който ще направя и смятам в този клип да направя байкчек на колелото ми, което е Commencal Meta 2012 и мисля в този канал да снимам как карам и клипове как да си правите колелото. Ще разглобявам работи и ще ги сглобявам. Мога всичко. И сега ще ви покажа това колело, дето си го сглобих сам. Цялото с части си купувах една по една и стана и тей. И рамката е Commencal Meta 2012 5.5. Рамката е зелена, ама съм сложил червено чиксо и тей става, вържи се повече с каплици и там други работи ще взимам. Червени, ще сменям гриповете. Шока е, от тази страна има стикер Fox Float RP2. Той е също 2012 и оригиналния на рамката. И всичко му бачка. Тук има ребаунд и заключване за баерите. Вилката е RockShox Boxer 2014 RC с средно твърда пружина 200 мм и той всичко му работи. Има компресия, ребаунд, всичко топ. Влиза се. Каплите са му Spank Spoon 32. Те са много здрави капли и са tubeless. Може да се направят tubeless, но са с вътрешни гуми и са тристенни. Главината цъка и те курбелите са ми Shimano Deore с средно Shimano Deore кухолос. Обтегача е Shimano Z с заключване, всичко. Още не съм карал с него, чисто нов си го взех. Аз като цяло не съм карал сега откакто го сгубих. И защото времето не е много хубаво. Касетата е Sunrace 10 скорости и тя е горе-долу нова. Педалите са Kona. Единият е черен, другият е такъв жълт, златен. Седалка SDG. Колче също. Поставка има за шея на Specialized. И лапата е Answer и може да се регулира тук различни милиметри. И колелото е изтегнато и сега това лято ще снимам клипове как карам гора на състезания и там градско. Гумата забравих, тя е боксер, да казвам, нова. Предната е от C1, оригиналната, и трябва да се сменя. Скоро сигурно ще сменя, не знам. И всичко е топ. Няма луфтове, няма някакви проблеми. Готово е за сезона да се кара. И
се абонирайте за канала, защото ще има скоро клипове много. Как го карам. Защото вари много и ето тук сега клип. Шока като заключи не влиза. Вилката няма как да я натисна сега, защото няма да я се оставя телефона. И тъй всичко ти беше от мене. Харесайте клипа и се абонирайте. Пак клипове ще има, когато се оправи времето, защото времето не е много хубаво. Изглежда хубаво, ама е студено. И ти беше от мене. До следващия клип, в който мисля да ходя гора и да се изстрелвам. Ай, чао!